Коректна с терен ми пише в обявата. Гледаш моите снимки, остриш си тоягата. Плащаш, получаваш като в магазина. Мога и да дойда и теб да мина. Мога да съм нежна, мога да съм зла. И нежната принцеса и злата госпожа. Каквото пожелаеш, тука съм сега. Искаш героиня да бъда аз тук. Мога да